iPad. Нагоре, малко лоста и тогава ръчат копчето. Колата работи, той не изгаз си, Васко. Светлините ти светят. Надолу още веднъж. Да мига стрелката там. Да. Гледай си сега в лявото огледало. Потегляме, държим си ясната лента и отиваме на светофара. Ще продължаваме направо. Не бързи, има доста коли. Ай, сега може, ама. Айде. Давай, Пепи. Айде, натисни си пак съединителя. И лекичко спирачка. Значи, когато продължаваш направо, минале път ти казах си, държиш дясната лента. На първа си си. Да. Айде, подготвяй се лекичко. Малко газ, леко. И пускай плавно. Браво. Втора. Тук внимателно ми излезе някой пешеходец. Има две пътеки. Намали леко с спирач. Само спирачка. Махни кръка от стена. Така. Съединителни ти трябва. Пусни сега спирачката. Айде. Давай леко. Този светофар е пешеходен с бутон. Да. Знаеш ли го? Да. Тя зелено, бавничко. Така с повишено внимание минавай. Пешеходните пътеки са обозначени с знаци, виждаш ли? Да. Сините знаци означават точното място. Като видиш знака, почвай да гледаш в ляво и дясно по тротуарите да няма хора. Тук отпусни гъста, бавно минавай. Подай ляв мигач, се заобикаляме сега. Така. Гаси. Като трафик, бавно на втора си карай. Ники, какво прави? Нищо. Мота са като мухаби с глава и той. Да, звъна ми днеска да се видим. Да, и толкова тегля. Сега на светофара ще завием наляво. Дай ляв мигач, пусни сега гъста. Понеже завиваме наляво, заставаме до бялата линия, Ословата. Да. Гледаме брояча. 6 секунди, няма да стане работа. Гледай да спреш пред пешеходната пътека. Плавно, леко, идеално. Изключваме от скорост. Държим спирачката. Пусни си съединителя. И си гледай брояча. Като светне зелено, изнасяш се малко напред, лекичко. Без да въртиш вулана, за да не блокираш те отсреща. Добре. Трябва да ги изчакаме, нали? Добре. Те насрещните. И след като мина, тогава завиваме в дясна лента. Тук да посочим как виждаш. Айде, пускай леко, малко газ. Айде, натисни пак съединителя, съединител и спирачка. Стига толкова, тук, стига. Значи като снесеш колата много напред, вече траекторията на завоя става друга, грешна. И... Добре. Няма да изнасяш много. Да. Айде, сега се приготвя, докато мина голфа. Айде, отпускай, след него няма коли. Тръгваме. Малко газ. Айде, върти. Бавничко, спокойно. Върти. Виждаш ли сега колко крив завой направи? Да. Айде, давай газ. Втора. Много голям радиус. Първо пускаш съединителя и после натискаш гъста. Нещо се притесни тук, май. Да. А? Е, от какво? Защото преди имаше коли. Ми нормално да има, нали? Караме в града. Знаците. Ти си на втора. Да. Отпускай. Няма видимост тук отляво. И я е тази жена как изфърча. Да, и направо си тръгна, си пресича. Да. Затова, ето как погледнеш пешеходната пътека отстрани тротуара, няма видимост, по-бавно. Там също има. Сме направо, с предимството тук. Да.
газ, може и трети. Бавно. Пак направо ще продължим. Минаваме леко в дясно, край таксито. А ние не можем да го минем, да. Светофара, но спира. Спира и така да можеш да гледаш брояча. Тук е идеално. И си заставаш в дясно. После като светне, продължаваш. Те за наляво застават от теб. А ние сега направо сме. Направо сме, да. Има и лек наклон. Може и малко да ти помогне да потеглиш, защото не съм те учил още. Днеска шаба я жери. Така. По-малко газ. Там един сено колело. Паркира автомобил, има веднага огледалото. Ляв мигач. Не бързай. Тук пак има пътека, виждаш ли? Да, виждаш. И наляво ще завием. Добре. Айде, ляв мигач, ще ги дадам от другия ляв, другото ляво. Лосовата линия за стъни. Още малко. Пускай гъста. Спирачка. Сега завиваме наляво. Има два автомобила пред нас за наляво. Виждаш ли? Да. Ти не трябва да влизаш за тях. Оставаме ето тук на светофара. И ги изчакваме да са махнат и гледаш брояча. 5, 4, 3, 2. Изключи от скорост, тук оставаме. Значи като виждаш, като завиваш наляво, трябва да чакаш отсреща. Да. Има ли коли вътре в кръстовището, ти няма да влизаш. Да. Защото може да стане така да минеш на червено, а сега така ще да стане. Те докато освободят, минеш ти, то светне червено. Да. И ми изпита така. Така че ще гледаш брояча и си направи сметка дали въобще да влизаш. Напред. Ай, първа. Пускай лекичко. Тогава. Ясно да могат да минават. Що виж къде е паркирал бъде. Да. Има 8 секунди, гледаш ли да имаш? Да. Първа. Но не се знае дали от тук ще минем, защото този броят, този светофар, времето му малко. От 10 секунди. 12 секунди. Бавно, бавно, бързи. Така да се стегат. Нема стане работа. 3, 2, 1. Айде, съединител. Линията е плавно, малко по-вдясно ми е. Не да се чу от скорост. Еми, защото иначе влизаш на жълто. Сеш ли са? Да. Няма да... Остават ли 3-2-3 секунди от зеленото, спирай. Ще скъсат, ако минеш така. Добре. Гледаш ли брояч? Да. Гледаш, гледаш на обратно. И са на ляво съм така. Направо си. Напред. Ай, първа. Малко газ. Пускай леко. Скажи, държи.
Айде. Раз. Ясната лента. Си дръж. Малко по-вляво. Дали огледалото? Изяждай. Айде, минавай вляво. И трета. Кръстовището може да се прегнереш пак дясно. Само че трябва да погледнеш дясното огледало. Тук е дясното. Айде, минавай дясно. Айде, читалото натиска. Пусни гъста сега. Пусни гъста, за да може да мине. Да си мигаш. Айде, гледай пак лявото огледало. Прецени сега кога. Не те пуска. То не те пуска. Червена е те пуска. Видя ли? Да. Бавничко кара, имаш 40 ограничения тук. Сега става 20. Прибираме се пак дясна лента, защото сме за направо. Намаляваме леко с спирачка и трябва да минем на втора. Да. Айде се видите. Гледай напред, гледай скоростите. Пускай леко педала. Пешеходци няма. И на другата пътека няма. Продължаваме. И газ. Почваш да си гледаш пак в огледалото, а така. И трета. Всеки гледаш тези скорости, значи. Но, да. Не ли ги научи? Научи ги, малко се пак. За всеки случай? Да, да не объркам. Но ти ще объркаш, по-лошо ще стане. Ще изпуснеш колата от поглед, ще минеш в другата лента или на тротуара ще се качиш. Като си гледаш лост. Сега на това кръстовище първото ще завием наляво. Тук като завиваш, трябва да застанеш малко по-вдясно, плътно, до табели, София Бел. Намали си скоростта, спирачка. Тискай. Още, още, още. Айде сега втора. И докато правиш завоя, гледай вдясно. Има коли, ще ги чакаме. Бързи сега, за да натискаш гъста. Виж сега къде спря, пред тротуара. Да. Не, да, я. Що бързаш? Нави малко лекав. А, така. Мали! Тук не спря, тук точно на... Ай, сега след таксито. Айде. Еми, на тази късме. Направо. Да. Айде. Давай леко. Ай, втора. Трябва да ги изчакваш те от ясната страна, като виж и от поли от Добровница, разбираш ли? А ти държеш и гъста. Аз се притесни. Да. Каквото се чашкаш пъти? Бавно си я намали леко с спирачка. Че няма... Тясно. Ще мине, ама тясно е. Ама малко в тяло. Карай си на втора, пак имаш изкуствена неравност, пътека, пускай гъста тук. И е пред автомобил, минаме в дясна лента, защото се освобождава. И пак си карай на втора, защото там пак имаш 20 изкуствена, виждаш? Да. Е така, като са, не е нужно да се засилваш. Следи си огледалата. Айде сега, това мина след него, няма друг мини вляво. Айде готово. И ще продължаваме направо. Значи, коя лента трябва да минем? Дясната. А, така, айде. Огледалото. Е, това огледало ще гледаш, дясното. Влявото няма кой да ти изпревари под тревата тук. Раздават. Спираме. Кой ще иска?
отидохме, па сега ме е до тия лищите. Изключи от скорост. Жега ли? Не, добре ми, но добре ли съм напрегнала, да. Отпусни са. Ни са напряга, че и аз съм напряган покрай теб. Леко газ. Пускай плавно и задържай. Задръждай. Айде, с предимство сме. Газ втора. Дръж си лява лента. Сега, не бързай много. На втора карай. Е, тук на това кръстовище трябва да минеш в дясната лента за направо. Защото лявата е само за наляво. Пусни гъста сега. Пред учебната кола. Цъкаш мигача е тук. Минаваш в тази лента. Спирачка леко. Иска си мигача. Но не имам хората. Видя ли стрелките? Не, не по асфалта. От тази лента за направо. Гледай огледалото си. Цъкни мигач. Айде, бусът е изчаква. Давай. Ако дадеш сигнал, че искаш да минеш другата лента, има хора, ще ти даде предимство. Да. Ама трябва да е по-на време, не в последния момент. Да. Да може и той да реагира. Да. Тук си държим само лява лента, защото става двойна непрекъсната линия. Да, ние сме с предимство, ма си държиш тази лента, лявата. Айде сега, отпусни гъста, пак имаш изкуствена нералтост. Леко спирачка. И като минем изкуствената, минаваш пак в дясната. Гледай огледало. Изчакай по буса. Дай сега мигач. И си карай. Айде сега си ти. Разбрали? Ма трябва да гледаш дясното огледало. Ти отдай гледаш и лявото. Сега Пепи завиваме на дясно, на светофара. Айде първа. Пускай леко. Пешеходци няма. Завиваме. Детски някакви си заработи. Чай, че то гледа къде дам назад. Върши напред назад. Гледа ли, не гледа ли? О, това е първата детена. Да, за малко. Очите видях. Паса притисни май. Ти се си притиснем. Да. Но не е страшно, отпусни се. Надясно сме на светофара. Трябва да се престроиш пред една червената кола. Да. Паркирала пред нея, не знам дали има други, но да, там някъде. Айде, намали леко съединител спирачка и веднага втори може да не спираме. Съединител спирачка лекичко. Минин сега на втора, пусни спирачката. Айде, пускай съединителя и заливай. Нито отпора има. Пускай съединителя и обърка педалите. Вместо газ натиска спирачка. Е, затова не трябва да си местиш крака. Долу. Трябва да те е винаги и петата на стелката. Айде, втора. Пускай съединителя и тогава газ. Тя има изкуствена неравност. Не, ти си на втора. Само отпусни леко гъста. Да, няма да. Не,
тя далеч. Значи тя трябва да стъпи тук на разделителната ивица и тогава да спреш. И сега може да се пребереш в дясната лента. Тук, така. Гаси. И си карай дясно. Шахтите по възможност така. Да, има една или по-вляво. Наляво ще завием. Оставаме в тази лента. Мигарчи. Ще спираме бая време. Така, добре. Да виждаш гумите. Изключваш от скорост. Пускаш се съединителя, да разпирачката и почивай. Релаксирай. Аз едно време, докато карах курсовете, най-кеф ми беше, като спрем някъде на светофари да чакам. На мен ми е най-кеф. Че почивам. Да. И ни се напрягам. Да. И сега пак вече скапаме. И почвай сега и наляво трябва да завиваш. Да. Значи сега имаме кола. Изчакваме да мине тази с Мерцедеса. И тогава влизаме ние. Значи изтегляме се на едното място леко. Поглеждаш напред веднага. Други коли няма, които чакаш, влизаш. От лява в лява. Върти. Айде втора. И газ. Давай, гледай огледалото. На следващия светофар сме надясно. Не е нужно да минаваш на трета, а така, ускоряваме си, пускай сега гъста и леко тръгвай в дясна лента, да гледай огледалото. Айде, минавай дясно, пускай гъста. Сега ляв мигач. Минаваме. Спокойно ще мине, малко по-дясно е така. Изгаси мигача. Чака ни човек, усети си. Малко по-вляво заради колездача. Мога да на пет ръки. Да. Ай, трето. И най-гадно ми беше, като ми кажа, че трябва да завивам някъде. Ей, откачам. Всичко ми се стива. Да. Ей, също това човек. Не съм ги забравил работата. Притеснение се, ама... Да. Трябва да се опитваш да се успокояваш по някакъв начин. Да. Защото като се напрегнеш и хептен бъркаш. Те второ градско ли те това? Не, трето. Трето. Ми добре. Какво се оплакваш? Дясна лента дръж си. Другото дясно. А това. Тук тя ставам ляво. Да. Вътрешен изпит, кога ще правим? Няма също малко с прошани, ще ти кажа кога. Горе-долу, така как ги виждаш нещата? До другата седмица дали ще се оправиш? Натисни ги малко. Сега на кръстовището надясно. Имаме знак, пропусни в далечината, виждаш ли? Да. Айди намали скоростта сега с спирачката. Държа си дясната лента. Да. Иди на втора скорост. И погледа вляво. Пускай леко съединител, колата ще намали. Пускай съединител и гледай вляво.
чисто. Да. Айде сега, дръж си дясно. Плътно. Плътно да е. Дам ли ти посока, мигача и веднага намаляш скоростта. Ако си на трета, минаваш на втора. Продължаваме. Право. Айде, трета. Дръж си тази лента. След това ще мине в дясно. Даже няма и да минаваме, защото има паркира автомобил. След него може да мине в дясна лента. Гледай огледалото отзад. Рано го даде този мигач. Гаси му. Нама ли си аз скоростта да мога да го пуснеш то? Защото ти като засилиш, той трябва да... Виж сега какво се случва. Гледаш ли огледалото? Да. Айде, цъкай мигач. Пребереш ли се в дясно, карай с по-нормална скорост, да могат те да минат. Защото ти ускориш ли, той не може да изпревари, пак става още по-трудно. Да. Айде, намаляме тук, има е легнал. Спирачка. Втора. Тук иди така лекичко. Пускай леко съединител и продължаваме направо с предимство сме. Прибираме се в дясно. Огледалото мое. Гаси. Минавай. Далече. Айде трето. Пепи на Пловдивска на светофара, наляво завиваме. Калфлан посока. Значи остави си тук в тази лента и там не завоя, нека и подай мигач. Да знаят те зад нас, че ще завиваме. Помниш, като правиш левия завой, не чакаш отсреща автомобилите. Спомняш ли си? Да. Не е синхронизиран нашия светофар с техния. Ти очаквам ли това? Не. Тук пуска само нас, пуска ни по различно време. Не. Затова. Чакай само то да завие. Ай, той завива. Ай. Ето. Ние сме. Газ. И втора. Ева, голфа чака там. Видя ли? Пускай. Бързай. Сега трябва да минем дясно. Цъкай мигача. Гаси го. Да не помисли някой, че ще завиваш. По-бавно сега. Пътека 20 изкуствена неравност.